Този път ви потърсих, защото всяка година, последните 5 години, може би, аз си правя процедури за лице. Тази година реших, че искам нещо ново да изпробвам. Точно на време правим с теб консултацията. При нас вече имаме следващо ниво на процедура за радиочестотен лифтинг за лице и това е Morpheus. Това, което прави Morpheus по-различен от останалата радиочестота, освен че прилагаме радиочестота в дълбочина, имаме и микронидлинг. Имаме едни иглички, за лице са 24 на брой, които проникват в различна дълбочина, в зависимост от това какво искаме да постигнем с кожата. Дали искаме да лифтираме, дали искаме да повлияваме отпусната кожа, дали искаме фини линии да повлияем. Няма дълъг възстановителен период от процедурата, тъй като нямаме повърхностно изгаряне. Игличките излъчват радиочестота, след като пробият кожата само от връхчетата си. И дали ще боли самата процедура? Преди да започнем процедурата, нанасяме лидокаинов гел. Той много добре анестезира кожата на лицето. Има усещане за натиск, за пробиване на кожата, но няма болка. Със сигурност не е нещо, което да откаже една жена в името на резултата от това да си направи процедурата. Тук в тази зона също можем да работим, където се образува гневната бръчка. Не слизаме твърде много надолу към зоната на носа, повдигаме леко нагоре кожата и третираме тук тази зона. Добре, започвам.